Ще дам малко контекст на днешната среща. Като за начало, срещата е по повод предстоящите програми на Министерството на културата и на Национален фонд култура, които ще открият този месец. Сега за Национален фонд култура знаем, че открива на 20 юни, т.е. след една седмица, като там има едно перо, което е насочено към представяне на културното наследство. И бюджета за това перо е 50 000 лева на проект с ДДС, като има 20% съфинансиране. Ако проекта обаче бъде до 15 000 лева с ДДС, тогава няма съфинансиране. И това е едната възможност. Другата възможност, която предстои да открие, това е програмата на Министерството на културата. Тя ще бъде по подобие на предната програма, която мина октомври-ноември 2023 година. Като това, което знаем на този етап е, че отново перата ще бъдат две: опазване и представяне на културното наследство. И първо, така имаше информация, че бюджетите ще бъдат същите, като 30 000 лева с ДДС на проект. Но сега така има информация, че тези бюджети ще бъдат вдигнати. Естествено ще знаем с точност, когато бъдат обявени конкретно условията на Министерството на културата. И това всъщност е в основата на днешната ни среща. Защо? Защото ние от Торнадо Студио, аз се казвам Мартин и съм управител на фирмата. Ние се занимаваме от известно време насам в сектора на културното наследство в страната и вече работим с множество музеи от цялата страна. И в тази среща бих искал да поговорим накратко, всички знам, че ценим времето си, за това какво на практика ние предлагаме за музеите в страната, по какъв начин можем да сме полезни в предстоящата програма и програми всъщност, и на практика какво вие може да очаквате от нас. Преди да представя работата, която сме вършили до сега, мога първо да кажа, че от наша страна ние работим в насоката имаме още един човек. Здравейте! Не знам дали ме чувате. Да. Здравейте! Микрофона ви е изключен. Не знам дали е целенасочено или не. Окей, продължавам по същество. Супер, добре. Така, както казах, програмите на НФК и на Министерството на културата представят тази възможност за разработване на проекти. Тези проекти от наша страна са вече в насоченост представяне на културното наследство. Представянето на културното наследство се изразява в няколко направления, когато става въпрос за продуктите, които ние създаваме. И точно това ще ви представя в момента. Направо ще си шерна екрана и започваме да гледаме някои от примерите. Ако някой закъснява и съответно и за хората, които ще гледат в последствие записа, защото доста хора се обадиха, писаха, че днес няма да успеят, няма проблеми, затова правим запис на тази среща. Тези от вас, които са изпуснали началото на разговора, съвсем спокойно може да изгледате първите няколко минути, да чуете малко повече контекст за срещата и началото й. Така че продължавам по същество. Ще си споделя екрана. Така. Би трябвало да го виждате. Да. Сега. Ще пусна да вървят някои неща, докато говоря и вие ще гледате и в същия момент аз ще давам информация за това какво виждате всъщност. Значи, 2021 година започнахме да се занимаваме с културното наследство в България. Допреди това ние работихме ексклузивно за западни фирми, като
като нашата насока, нашия бизнес е насочен към създаването на така нареченото фотореалистично 3D. Тоест, ние правим 3D модели, 3D сцени, анимации и така нататък, които целта им е да бъдат възможно най-реалистични. И в най-добрия случай те са неразличими от реалния обект. Големи брандове, с които работим най-вече в Щатите, имена като Pampers, Colgate, NBC Studios, Shutterstock и така нататък. За тях работим от години насам и създаваме така наречените дигитални двойници на техните продукти. И вече тези дигитални двойници се използват в маркетинг, всякакъв тип промоционални материи, заснемане на клипове без да трябва да се заснема истински клип, а всичко се случва дигитално и виртуално, което е много по-евтино за тях и така нататък и така нататък. 2021 година, по стечение на обстоятелствата, започнахме и в България да работим точно в сектора на културното наследство с ето този проект, който виждате в момента, а именно възстановка по хипотеза на средновековен град Червен. Това се случи, защото ние сме в така много добри отношения и работим често с Русенският университет. Ние сме от град Русе, това пропуснах да кажа. И те ни свързаха с регионален исторически музей Русе, които имаха заданието да се направи възстановка по хипотеза на средновековен град Червен, както и на Ивановските скални църкви и по-точно църквата Света Богородица, която ще видите след малко. Ние се наехме с този проект, въпреки че до тогава не бяхме правили подобен тип задание. И честно казано, в момента, в който започнахме да работим в тази насока, изключително много се ангажирахме с този тип работа. Просто работа по културното наследство за нас има по-дълбок смисъл, отколкото продуктите, които правим за западните ни клиенти. Да, западните ни клиенти плащат добре, но културното наследство пък има повече смисъл, има пламък в него. И от тогава до сега, откакто стартирахме в тази насока, ние просто сме решили, че това ще бъде едно от ключовите направления, с които ще се занимава бизнеса ни. И сме решили, че българското културно-историческо наследство заслужава да бъде представено по един интересен, модерен начин, да бъде възродено, ако щете, да достига повече до младото поколение, да достига повече извън рамките на страната и затова ние сме поели в тази насока. Сега, средновековен град Червен беше възстановен, най-вече цитаделата, като проекта отне около 6 месеца за изпълнение. И резултата, който виждате в момента е презентационна анимация на крайната сцена, крайното нещо, което ние сме създали. И тази анимация, тя в момента я гледате в YouTube в канала ни на английски, но също така тя се върти в самия музей на български. Освен тази анимация обаче, всъщност крайният продукт тук не е анимацията. Анимацията е допълнителна стойност, да го наречем. Крайният продукт всъщност е VR преживяване, което посетителите на музея могат да наблюдават. И сега ще ви покажа набързо едно промо видео за крайният продукт. Тоест, ето тук може да видите в това видео, има си дигитален кът в самия музей, хората си слагат очилата, разглеждат Червен, разхождат се на него. Всички останали, както видяхте тук на видеото, всички останали, които са отстрани, виждат това, което човека, който е с очилата, вижда на екрана на телевизора. Тоест, преживяването не е само за един човек. И много е впечатляващо, много е интересно, не може да бъде представено просто е така на клип, трябва да бъде изживяно. Това ви препоръчвам да направите, ако имате път към Русе, да посетите музея. Същото нещо направихме и за Ивановските скални църкви, в частност Света Богородица църквата. Също много интересен проект, на мен лично ми беше много така при сърце изпълнението му. Защото освен, че църквата е в този вид в момента, тя е в много тежко състояние, хората, тя е малко трудно достъпна, както и Червен, не всеки може да се качи, а и дори да се качиш, виждаш я такава каквато е в момента. Следствие от вандалство, от природни, атмосферни, така най-различни причини, които са довели до тази ситуация и
ние я възстановихме в вида и в който е изглеждала през 14 век. Естествено, всичко, което виждате, не само в тази църква, но и във всичките ни продукти, всичко, което виждате е направено под прекия патронаж на експертите, които са се занимавали и се занимават от години и десетилетия с тези проекти. Тоест, всеки един стенопис е базиран на канона, на определения тип проучвания на експертите, които са работили върху него. Знаем, ето тук е била тази сцена, проучваме сцената, работихме с иконописец, който ни помагаше в създаването на всяка една сцена. И отново, финалният продукт, освен тази анимация е страхотна и смея да твърдя е много висококачествена. Тя също се върти в музея, върти се в социалните мрежи, в YouTube, в нашия канал, но не само. Но финалният продукт е VR сцената. И VR сцената е просто пренасене във времето. Ти си в това пространство, ти си в 14 век, докато наблюдаваш и се разхождаш вътре. Смея да твърдя от опита ми до сега, че този тип продукти се радват на изключително много интерес, най-вече от младото поколение, които вече са свикнали до много голяма степен да консумират информацията по дигитален начин. И този тип представяне, този тип възстановка по хипотеза, която е отвъд просто чертеж или рисунка или статична снимка, било то дори и отвъд анимацията, виртуално пространство, наистина докосва хората и им дава шанс да пътуват във времето. Това е точното нещо, което мога да кажа. И тези възстановки, червени Ивано, които виждате в момента, те са само една част от нещата, които сме правили. Имаме доста други продукции. Набързо ще представя някои други възстановки и ще продължа към следващото нещо. Последната ни публикувана, значи смея да твърдя, че нещата, които ще видите на YouTube канала ни, всеки от вас може да влезе в YouTube канала ни, да види клиповете. Тези клипове, които виждате тук, са много малка част от работата, която сме свършили. Имаме вече изключително много материал, който лека по лека обработваме и качваме. Все пак това е тип маркетинг, който ние правим в времето, което ни остава между работата по проекти. Затова бавничко качваме нещата, но пък смея да твърдя, че продуктите стават много интересни и хората ги харесват. В момента виждате още една възстановка по хипотеза и тя е на османската крепост Меджди Табия в близост до Силистра. Проект, който завършихме наскоро и също си има собствен VR, който може да бъде гледан в Силистра. Още не са си купили самата апаратура, но очаквам следващия месец да я инсталират, да я купят, а ние да я инсталираме и да им сложим VR-а. Меджита Би е също един пример. Нека да по-бързочко да минем през него, за да ви покажа и други неща. Това е тип образователно видео. Всички тези видеа са образователни видеа, т.е. обхождането на реставриране, възстановение, реконструирания обект си върви с един образователен текст. Този текст тук сме наблегнали на субтитри, но този текст също така може да бъде глас зад кадър. При ситуацията, в която е глас зад кадър, естествено се избягва момента, в който трябва да четеш нещо, докато гледаш видеото. Това също е опция в продуктите, които създаваме. Меджди Табия, също много интересен проект, който наскоро завършихме. Малко по-късна крепост, не е от средновековието, по-късен етап е. Тук ще надградим. В този проект сега създавахме самата крепост. Следващия етап на проекта, който ще работим потенциално в следващите месеци с Рим Силистра е създаването на гарнизона, който е живеел и обзето е управлявал тази крепост. И да представим техния живот, начина по който е минало ежедневието им, какво са правили, как са охранявали крепостта и така нататък. Има много гъвкавост в 3D-то, т.е. веднъж направим един проект, той може да продължи да бъде развиван с времето, както правим тук и на други места, както правим. Искам да ви покажа още една възстановка. Тя не е качена на YouTube и реално промоционалното видео не е завършено. Затова ще ви покажа малко сурови кадри. Това, което виждате в момента,
Само да потвърдя, че ги виждате нещата. Да, виждате ги. Това, което виждате, са някои кадри. Смея да твърдя, че все още са работни кадри, т.е. няма монтаж тук, няма обработка, няма добавени все още информационните текстове, но това, което гледате е възстановка по хипотеза на форума на Хераклея Синтика. Хераклея Синтика в град Петрич. До град Петрич наскоро бяхме на откриването официално на самия обект. Много впечатляващ обект от римско време. Наистина беше изключително интересно да работим по него и си беше предизвикателно, защото хипотезата тук имаше така различни тематики, които едновременно вървяха. Имаше доста работа, която протичаше в месеците, за да достигнем до този етап. Хераклея Синтика е един идеален пример за проект, който се развива във времето. Имаме естествено ключовите части вече са създадени. Тоест имаме форума, имаме гражданската базилика. Ето тук това е гражданската базилика в период на строеж. Тъй като Хераклея е съществувал в един период от 800 години, имало е 4 различни етапа на промени в самия град. Ние наблегнахме на един междинен момент, в който представяме строежа на гражданската базилика. Това тук пък е северния портик с верижните помещения, където хипотезата на този етап знаем, че 11-то помещение е било храма към Немезида. Отделно тук пък имаме базиликата, която в последствие става християнската базилика, раннохристиянска базилика. На този по-ранен етап всъщност пък тя е култа към императора, където пък е открита известната статуя на Тогатуса, която се вижда в исторически музей Петрич. Ние я възстановихме. Тя няма, оригиналната статуя няма глава, ръцете са счупени, съответно ние възстановихме. Пак по хипотеза, разбира се, храма на Херакъл и така нататък. Защо наблягам на Хераклея в момента и защо искам това да ви покажа? И това ще е последния модел или по-скоро сцена, която е свързана с възстановките по хипотеза, защото веднъж създаден този продукт, едно на ръка, че той ще се развива, самият този продукт ще се развива във времето, при нова информация ние ще надграждаме, ще добавяме още квартали, сгради и така нататък, информационни точки във вяра. Но също така искам да ви покажа, всъщност след като направихме този модел, след това от музея казаха, искаме да направим също и един макет. И съответно използвахме този модел, за да 3D принтираме макет. Сега кадрите, които ви показвам, извинявам се предварително, че са в суров вид, затова изглеждат така бледи, все още не са обработвани. Това е от материалите, които ви казах, че имаме, но все още не сме обработили, за да ги качим в онлайн пространството. Просто ще ви покажа някои отделни кадри на самия макет. Макета е много голям, той се намира вътре в музея, 1,80 на 1,20, който между другото всички покриви се свалят, вътре може да види човек в сградите. На този етап е бял, по начина по който протече проекта. Исторически музей Петрич ни бяха казали, че на този етап ще го оставим бял, на по-късен етап ще го отцветим. Но ето един пример за как 3D възстановка, освен виртуална, освен VR, освен анимация, след това се превръща и в физически макет. Ето го тук и Тогатуса, който видяхме току-що. Виждате, няма глава, няма пръсти, другата ръка е счупена. Това е още един, смея да твърдя, доста добър пример. Между другото, докато сме на темата с макетите, бих искал да ви покажа едно видео, което е отново видео в процес на работа, но това, което виждате тук е видео, което снимаме в момента на процес на боядисване на един макет. Това е Драновския мост, правен от Колюфичето. Правим серия макети и възстановки на ключови обекти на Колюфичето за новия музей в град Бяла, който скоро ще отвори след няколко месеца.
Така, има още доста работа, тук ще има и вода и така нататък. Мога да ви покажа как всъщност изглежда възстановката на Дряновския мост. Само една секунда. Ето как изглежда 3D-то на Дряновския мост. Това, което току-що видяхте на макета. Това отново са сурови кадри, не е завършено видеото, ще има естествено информация, ще има монтаж, ефекти, но тук може да видите качеството, което ние правим на подобен тип възстановки. Значи, ние сме твърдо против какъвто и да е тип, едва ли не, спестяване на работа. Не искам да използвам думата бутафория, но набила се много в мислите на посетителите и на хората. Ние работим на такова ниво. Това е нашата цел. Ние винаги искаме фотореалистичен резултат. Тоест хората да се чудят това истинско видео ли е или е, или е 3D. Само секунда, че компютър засича. Всичко, което виждате, са кадри от 3D модела. Това ще бъде част от образователното видео, което ще се върти вътре в самия музей и на един от обектите. Имаме няколко обекта, по които ще работим. Леко засече. Мисля, че придобихте представа до голяма степен за какво става въпрос. Така, продължавам нататък. Някои промоционални клипове, които сме правили за други. Това е реклама. Ще изчакаме, за съжаление. Примерно Лесичевският стълб в Павликени. Много интересен обект от римско време, който така, за съжаление, е абсолютно недостъпен. Видеото може да го гледате в YouTube. Искам да ви покажа самия Лесичевски стълб. Ето, отново, това е пример от самата възстановка. Тоест, имаме дигитален двойник на стълба и отделно имаме възстановка на вида му от миналото. Някога стълбовете са били два. Това е пример за обект, който не е социализиран, не е лесно достъпен, намира се по средата на няколко ниви. На практика е почти невъзможно, освен за ентусиасти, да бъде посетен този обект. Съответно, ние решихме този проблем за исторически музей Павликени, като създавахме възстановка, образователен клип, който тук виждате промо видео за самия клип, но клипа е с образователен характер на базата на това, което видяхте и за Червен, и за Иваново, и представя историята на този обект. Той се върти в музея. Това е така един интересен пример също. Продължавам нататък, а именно един проект, който в момента лека по лека развиваме. Амбициозен проект, смея да твърдя, с музея в град Троян. А именно, това е първият от серия модели, които са възстановка на автентични ателиета, автентични сгради от възрожденския период. Всъщност, причината за създаването на тези сгради е това, че проекта, който разработваме с музея в Троян, е насочен към създаването на едно виртуално преживяване на една цяла улица на занаятите. И на тази улица ще има редица сгради от този тип и чрез VR посетителите ще могат да влизат във всяка една от сградите, всъщност в сградите, които има ателиета на различни майстори. Те мисля, че ще бъдат 3 на брой общо, т.е. ще имаме 10 сгради на цялата улица, в 3 от тях ще може да се влиза и като влезем вътре ще можем да видим самото ателие на майстора, ще се запознаем с начина му на работа, как произвежда определените продукти на своя труд, ще можем да гледаме заснето видео също на истински майстор, който обяснява процесите и така нататък и така нататък. Това е също доста интересен проект, за който сме много така ентусиазирани да развием. Това също е една такава възможност. Продължавам нататък с нещо малко по-различно. А именно интерактивни приложения. Това, което виждате в момента, всъщност е запис от екран на интерактивно приложение, свързано с вечният календар в исторически музей Павликени.
вечният календар е изключително интересен обект, експонат, който някога е бил стенопис, направен от Матей Преображенски. Ам, Той е сложен за описване. Компютъра ми леко насича, съжалявам. Сложен за описване и отнема много време на, на хората в музея да го представят, да обяснят всичко. На мен лично, когато ми го обясняваха, отне около 20 минути да разгледаме всичко и да ми обяснят за всичките сектори на календара, кое какво прави и така нататък. И ето отново един проблем, който решихме да намерим решение за него, а именно интерактивно приложение. Това приложение сега ще е в новата експозиция на музея. Всеки човек ще може сам да разгледа, да се запознае с методиката на работа на самия календар, кое какво е, по какъв начин работи. Имаме естествено опция между български и английски език, т.е. Не е нужно някой да обяснява на посетителите през цялото време, а те сами могат да отделят колкото време преценят в това да разгледат дадения експонат, да се запознаят с него в детайли. Това приложение така е по-различно от другите неща, които ви представих до сега и също е нещо, което предлагаме като тип услуги в частта представяне на културното наследство. Та, това е вечният календар. Сега ще ви представя също едно-две други интересни неща. Наскоро завършихме проект, свързан с часовниковата кула в Горна Оряховица. Това, което ще видите тук набързо, няма да го гледаме цялото видео, просто ще ви покажа кадри, е образователно видео, което се върти в момента в музея. Буквално преди няколко дни завършихме проекта. Представя историята на часовниковата кула, която вече не съществува, представяйки такъв тип архивни кадри. Тоест, това също е нещо, което ние предлагаме, създаването на тип документални филми, които да дадат повече информация, контекст на зрителя, да го запознаят и отново да не е нужно за всеки индивидуален посетител някой да отделя от времето си, за да го запознае в детайл и то с историята на даден обект. Тези документални кадри и информацията са част от видеото. Но след това преминаваме към 3D възстановка на самата кула, като екстериора е само една малка част. Всъщност това, което много се гордеем, че създадохме и направихме и ще видите сега, е интериора на кулата. И най-вече фокуса е часовниковия механизъм вътре в кулата. Сега ще прескоча на него, защото наистина искам да ви запозная с това, което създадохме. Часовниковият механизъм е частично запазен в музея в Горна Оряховица. Ние сканирахме това, което е там, но също така открихме липсващите части. Намерихме други механизми в различни градове и села. Открихме точния модел. Моделът е на повече от 100 години. Намерихме откъде да сканираме и да издирим оставащите липсващи елементи. Консултирахме се с часовникари, които ни обясниха метода на работа. Тоест, в момента в виртуалното пространство има един напълно възстановен на 100% часовников механизъм, който работи, функционира, било той виртуално, но функционира напълно и бива представен не просто в една такава интересна анимация, но и в отново VR пространството. И сега това всъщност искам да ви пусна. Това, което ще видите е поглед през очите на VR-а. Тоест какво виждате, когато се сложите очилата. Сега ще ви пусна този клип. Той естествено е в суров формат. Просто запис на това какво реално би виждал един човек, когато се сложи очилата. Ето вече сме в VR пространството, с очилата сме на главата, сцената се зарежда пред нас. Ние сме в интериора, виждаме часовниковия механизъм, придвижваме се напред. Може да видите, ето тук има информационни точки. Тези информационни точки дават информация на посетителя за това какво вижда. Ето, инструмента там служи за навиване на двата сектора на механизма.
Отделно, ето в момента, активирайки информационната точка тук долу, пък се активира цялата лява част на механизма. Лявата част на механизма отговаря за биенето на камбаната. В VR се чува също и биенето на самата камбана, когато стартира. Ето сега мисля, че да, първо тук в момента на видеото виждате информация за дясната част на механизма. Дясната част на механизма отговаря за стрелките и за движението им. И ето, когато натиснем информационния бутон отляво, се стартира анимацията, в която това въже се дърпа посредством механизма. То пък дърпа чукчето на камбаната. В VR чувате биенето на камбаната и така нататък, и така нататък. Но ето един интерактивен и интересен начин за представяне на обект, който не съществува вече в виртуалното пространство и наистина изключително ангажиращ вниманието на хората. И това, което искам да ви споделя специално за темата ангажиране на вниманието на хората, по повод Хераклея, където ви споменах и показах малко по-рано, бях в Хераклея на откриването на Хераклея Синтика миналия месец на 16 май, където представихме VR-а, т.е. възстановката, и всеки, който посети от официалното откриване, имаше възможността да си сложи очилата и да се разходи на Хераклея преди почти 2000 години. Това, което забелязах и ми направи много добро впечатление, бяха децата. Децата просто бяха на седмото небе. Бяха изключително впечатлени, изключително ангажирани. Минаха над 40 деца. Посетителският център, стаичката, в която бяхме разположени в този момент, не беше толкова голяма и просто те не искаха да излязат. Учителките им едва ги извадиха, всяко дете разхожда се, вече е видяло всичко, обаче продължава, иска още да види, иска още да научи. И това мен лично много, много ме докосна, защото ангажирането на вниманието на младото поколение към историята, към културата е едно от ключовите неща, които когато ги видя, че се случват, ми дава тази обратна връзка, че нещата, които правим, имат смисъл. Защото точно тези деца, нивото им на ангажираност към тези продукти може да е разликата между това те да се насочат в тази сфера на развитие или в някаква друга. Тоест, измежду тези 40 деца, които за първи път виждат подобен продукт и за първи път могат да преживеят едно историческо и културно наследство по този начин, аз ще обработя скоро видеото и по-скоро колегите ми ще го обработя, ще го качим, за да видите сами техните реакции, но тези деца се разходиха на Хераклея, на истинските останки, за 5 минути, 10 минути, цялата група. След това дойдоха в посетителския център и стояха час и половина. Просто защото всяко едно дете искаше да мине, искаше да изпита VR-а, искаше да му се наслади, забавляваха се, смяха се, сочиха и така нататък. Не можех така да не се замисля, окей, някой от тези деца може би е следващият историк, следващият археолог, следващият директор на музей, защото се е докоснал до историята и до културата по този начин, който е близо до сърцето му. И така, това беше една скоба. Продължавам с още един пример. Интересен пример, различно нещо от това, което видяхте до сега, а именно отново за новият музей в Бяла, който ще отвори на Колюфичето, правим 3D аватар на самия Колюфичето. Сега това е един кадър от работния процес, модела не е съвсем завършен, видеото не е още започвано, но Колюфичето ще прави обращение към посетителите на музея, в който той казва едно, значи Колюфичето има една известна реч, която е документирана. Част от тази реч той ще я казва тук, при влизането в самата сграда на музея, от екран, той ще адресира едва ли не посетителите и ще ги приканва да влязат и да разгледат по-подробно всичките образователни клипове, както ви показах Драновския мост, работим и по Ловечкия, по самия Беленски мост, разбира се, по църквата в Свищов, ще има макети отсветени, които ви показах, но и Колюфичето. Това също е един интересен пример.
И ще завърша презентацията, тъй като осъзнавам, че времето ви е ценно и не искам да го приемам за даденост. Ще завърша с няколко примера на образователни клипове, които са направени на експонати. Тоест, експонати, които сме сканирали и сме ги превърнали в дигитални двойници. Ето това е нещо, за което ви говорих, фотореалистичен резултат. Сме направили образователни клипове, които се въртят в музея, специално тези са от Петрич, свързани са с Хераклея. Забиването в момента, което виждате, явно е защото записвам срещата, компютъра ми просто насича. Но подобен тип клипове се въртят на киоски в музея. Получихме обратна връзка от музея, че хората спират, заглеждат се, интересно им е. Това е още една услуга, т.е. дигитализиране на експонати, ключови експонати, но не просто само дигитализирането им, представянето им в образователни клипове, както и на киоски. Отново на тези същите киоски, тези модели ние сме ги заредили там и хората могат самия 3D модел да си го въртят на киоската с тъчскрин екрана, да го разглеждат, да му се радват. Също така, между другото, на част от тези експонати направихме 3D принтирани дубликати, които могат да бъдат пипани, за разлика естествено от стандартните експонати, като освен за децата, които на тях им харесва да се докоснат до обектите, тези 3D принтирани двойници на експонатите са много ценни за незрящите хора. Защото незрящите хора нямат друг начин да, само че компютъра ми наистина явно от записа се натоварва и започна да забива. Добре, смятам, че придобихте представа, няма нужда да продължавам с примерите, по-скоро ще премина ето тук, ще спра презентирането и ще кажа няколко думи. Отвъд примерите, които видяхте, имаме такива още доста образователни клипове, не само за исторически музей Петрич, наскоро завършихме проект в Панагюрище, там 15 експоната им направихме подобни образователни клипове, които са свързани с Априлското въстание. В момента работим по Панагюрското съкровище и така нататък. Също така, друг продукт, който създаваме, 360 панорами, това са вече снимки, 360 снимки, които могат да бъдат разглеждани на уебсайта ви, в социалните мрежи да се пускат. Подобен тип снимки, или по-скоро те са панорамни преживявания, те могат и виртуално да бъдат разглеждани онлайн. Подобен тип продукт има за цел да привлече вниманието на хората по-дълго да останат за по-дълго или по-скоро да посетят обекта по-дълго време. Защо ви казвам тези всичките неща? Защото смятам, че предстоящата програма на НФК и на Министерството на културата дава възможност за повече такива продукти в България. И във ваше лице виждам така едни бъдещи партньори, които при интерес естествено бихме могли да разработим проекти в направленията, в които вие смятате за интересни, дали било 3D възстановка, дали би било образователни клипове, документални филми или каквото ще да е, но обогатяване на вече съществуващите експозиции с тези модерни нови елементи. Дигиталното, виртуалното, добавената реалност и така нататък. Ние имаме доста опит в тази сфера, както видяхте, не просто в изпълнението на подобни продукти, но и в помощ при създаването на проектите. Тоест, сега предстоят програми, естествено, вие ще си набележите какво е важно за вас и какво бихте искали да се концентрирате. От наша страна може да разчитате като така един партньор, че можем да помогнем с писането на технически текстове, т.е. какво точно ще бъде разработено. От вас е рамката, да кажем, тази крепост ще бъде дигитализирана или възстановена, или тези експонати, а от наша страна ще дойде самата техническа информация, за да може вие да я използвате при писането на проектите. Естествено, също така ще предоставим и изграждане на един график при одобрен проект, колко време би отнело, стъпка А, Б, С, Д, кога ще бъде предаден проекта.
и разбира се официални оферти, всичко, което е необходимо, за да може вие да кандидатствате и да е това възможно най-безболезнено. И също така, всичко това, което ние правим като помощ, като насока при писането на тези проекти, това е безплатно. Ние не очакваме нищо на среща. Ако проектът не бъде одобрен, няма никакъв проблем. В крайна сметка, ние си целим дългосрочно да създадем партньорства с музеи в цялата страна. Ние искаме да работим за години и години напред в този сектор и да създаваме едни красиви и готини преживявания, които България се гордее с тях, да предизвикват интерес навсякъде. Не ни е целта в момента да спечелим нещо веднага, по-скоро мислим за дългосрочното, мислим за отношенията и за изграждането на дългосрочни връзки с всеки един желаещ. Та, ние вече може би сме в 20-30 музея в страната сме имали продукти или най-малкото сме имали насока за изграждане на проекти. Бих се радвал, разбира се, и от ваша страна, ако имате обратна връзка към нас, ако имате желание да работим заедно, да се свържете с нас. Аз ще изпратя сега един имейл с този запис, както и с конкретна информация за връзка с нас. И ще очаквам вече от ваша страна, който и когато има желание да се свържи и да коментираме. Отново напомням, програмата на НФК отваря на 20 юни и се очаква до края на месец юни да отвори и програмата на Министерството на културата. Тоест, моята препоръка е възможно най-скоро да започнем комуникацията ни на тема какво бихте искали да създадем заедно, какво бихте искали да устойностим, на какво да направим проектно предложение, да изготвим текстове за кандидатстването и така нататък, за да може, когато програмите отворят и когато вече трябва да се попълва и да се изпращат формуляри, да няма изненади в последния момент, т.е. ние да сме подготвени. Така по принцип обичаме да работим и така работим вече с музеите, които сме си партньори и видяхте в тази презентация. Така че това препоръчвам и за нашата бъдеща колаборация. Това е възможно е да изпратите имейл и на RAM Пловдив онлайн, разбира се, даже ще си го копирам. Сега ще отговоря на въпрос, тук виждам има един въпрос, докато съм представил какво точно означава възстановка по хипотеза, пита Благовеста Кирова. Значи, възстановката по хипотеза е свързана с изграждане на един обект, който има останки или частично е проучен и съответно проучващите имат хипотеза за какво е било. А именно, историците, археолозите, от тях идва тази хипотеза. Както видяхте, средновековен град Червен, знаем ето тази сграда, хипотезата е това е било административната сграда, това е било църква, това е било военна сграда и така нататък и така нататък. Тоест тези хипотези, това са хипотезите на експертите, това не са нашите хипотези, никога, това е много важно да го кажа, нищо от това, което правим, не идва по наше усмотрение. Тоест, ние не си измисляме нищо и не искаме да си измисляме нищо. Нашата работа е да представим културното историческо наследство, а не да правим едва ли не някаква фантастика. Не е това целта. Тоест, винаги изискваме, когато има чертежи, снимки, примери, кое от кой период е, с какви материали е било строено, каква е била височината на сградата и така нататък и така нататък. Всичката ключова информация за създаването на 3D-то ние я изискваме от експертите или от обществено достъпните източници, разбира се. За някои обекти има достатъчно информация в интернет, в книги, които вече са публикувани, т.е. не е задължително някой да ни подава, така с лъжичка, да ни подава информацията от самия музей. Знам, че имате много ангажименти и разкопки и какво ли не. Затова целим възможно най-малко да ангажираме вниманието ви отвъд първоначалното представяне на информацията, което е ключово за нашата оценка. Ние си имаме и към нашия екип сме наели историк, който така работи почасово при нас. Той ни помага с проучванията, с идеята, че
трябва винаги да бъде оставен експерта да се свърши работата. Ние сме на това мнение, ние сме експерти в 3D-то, затова експертите от историческа гледна точка, от археологическа гледна точка са тези, които пък трябва да ни подадат информацията, за да изпълним проектите. Надявам се, че това отговаря на въпроса. Така, сега, още един въпрос. Така, съжалявам, че не мога да говоря, разбира се, няма никакъв проблем. Възможно е да създадете софтуер за киоск, за да можем да зареждаме различни 3D модели на културни ценности, които в момента гостуват в изложби в чужбина. Трябва ни и киоск, разбира се, ние си правим 3D моделите. Сега ще ви дам, да, има пример от Sketchfab. Ще ви дам един пример. Това, между другото, много се радвам, че го пращате и че го представяте. Искам да направим една съпоставка. И тази съпоставка сега ще отворим wireframe. Така. Сега, този модел пак е сравнително добре като количество на геометрия в него. Примерите, които аз дадох по-рано от Петрич, са точно такива. Тоест, освен че ги 3D принтирахме, освен че им направихме образователни клипове, самите 3D модели са заредени на киоски в музея. Да, правим това нещо. Това е краткият отговор. Правим това нещо. Тоест, ние можем да ви помогнем да представите тези 3D модели в киоските. Хората да идват и да се ги въртят. Това се случва в момента в Историческия музей Петрич с нашите модели. Това обаче, което трябва да бъде направено в добавка на 3D модела е той да бъде обработен и представен по правилния начин. Защото вижте, това в момента е сканиран модел, който освен това има в него сянка, която е останала. Не знам дали фотограметъра е била правена или е бил сканиран с някакъв тип скенер. Подозирам, че може би е фотограметрия заради сянката. Но ето вижте, няма металнес, има някакъв ръфнес, но той е базов, спекулар, базов. Тоест, какво означава това нещо? Това означава, че модела не е представен в най-добрата си светлина. И не е представен в най-добрата си светлина, защото след като мине момента на сканирането и базовото опростяване на мрежата, има още множество стъпки, които да го превърнат в фотореалистичен модел. И ние точно това правим. И перфектен пример бяха моделите от Петрич. Аз ще ги отворя още веднъж. Надявам се компютъра ми в момента да не забива. Само ми дайте една секунда, за да ви покажа точен пример за какво говоря. Иначе отговор на въпроса ви е да, можем да го направим. Но препоръката ми е, освен това, което вие правите, ние да сканираме експонати и да ги превърнем в фотореалистичната им версия. Защото от сканирането до фотореалистичната версия всъщност има редица стъпки, които изграждат точно тези други канали на текстурата. И вижте сега текстурата колко е, нали, не може да се приближиш толкова много. Докато с нашия метод на едно на ръка на сканиране, но и после на обработка, финалните резултати всъщност подлежат на изключително близки кадри. Ето отново отварям Петрич за пример. Надявам се да не засича в момента компютъра ми. Ще пробвам да го отворя с друг. Някой влиза. Секунда. Така. Така. Ето един пример. Това също е сканиран модел от Петрич. Но сами може да видите, че нивото на реализъм е изключително високо. И то е изключително високо, защото ние не сме приключили процеса на създаване на 3D модела след сканирането. Тоест сканирането е едва отправна точка за нас. Ние имаме 5-6 следващи стъпки, които изграждаме всички канали на текстурата. Тоест, когато сканираме, вие сканирате само повърхностната информация, т.е. така наречения diffuse map. И повърхностната информация, за съжаление, няма как да гарантира реалистично представяне на модела, както е тук. Всъщност има още няколко канала, които трябва да бъдат изградени на ръка и да бъдат създадени в специални софтуери. Процесът се нарича PBR текстуриране. Ние го правим от години. На практика ние сме едни от първите, които започнаха да го правят, защото участвахме в една такава програма,
тук вече говорим при 7-8 години, когато изобщо стартираха тия софтуери, ние бяхме едни от първите, които тествахме и участвахме в създаването на такъв тип текстури. Сега това е стандарт. В нашата индустрия това така се работи просто. Всички модели се правят PBR. PBR означава Physically Based Rendering. Та, това е, нали, ключов момент, който искам да кажа. Ето сега, примерно, бюста на бронзовата статуя също на Херакъл. А ако просто бъде сканирана, всичката отразителна информация просто ще бъде включена в текстурата. И въртейки модела, вие ще виждате, на практика, вие няма да виждате промяната на отраженията. Те ще бъдат като заключени вътре. И естествено липсва и дълбочината, когато ги няма долните слоеве на текстурата. Затова исках да направя тази съпоставка, защото модела, който имате, разбира се, е добър, но за да стане фотореалистичен, има още множество стъпки, които могат да бъдат добавени тук, за да бъде наистина все едно гледаш снимка, но въртиш 3D модел. Няма да има сянката, текстурата ще може да се доближиш, както на моделите, които представих току-що. И също искам да ви покажа още един пример. Сега това са от моделите в Панагюрище. Между другото, нека да ви покажа знамето на Райна княгиня. Това беше много готино за правене. Оригиналното знаме на Райна княгиня, което сканирахме в музея и след това създавахме дигитален двойник, анимирахме го и създавахме образователно видео. Това е един от много така готините проекти. Искам да ви покажа също и пистолета на Райна княгиня. Всеки модел, който има отразителност, няма как да бъде представен реалистично, ако просто бъде сканиран и упростен. Просто няма как да стане това нещо. Всеки метал, всеки модел, който по една или друга причина има отразителност в него. За това идват многото други стъпки. Един такъв процес отнема седмици при нас да бъде направен от нашите експерти, но това е крайният резултат. Това е модел, който съвсем спокойно този модел може да бъде използван във филм. И някои от моделите, които правим, се използват във филми. Не говоря за културното наследство, говоря за клиентите ни на Запад, но това ние сме се специализирали в него. Този фотореалистичен начин на представяне на продуктите. Съжалявам за дългия отговор. Така. Съжалявам, да. Не сте видели изобщо какво показвам, защото не съм си шернал екрана. Така, айде пак. Така, ще ви покажа. Няма да се повтарям, само ще ви покажа един-два примера. Това е знамето на Райна княгиня, което беше сканирано и направен дигитален двойник. Ето го и револвера. Тук са доста от моделите, които направихме за Панагюрище, но ще ви покажа само някои от тях. Метала, за който говорих, сега специално силно декорираната дръжка на револвера. Да, когато си шервам екрана, явно понасича компютъра ми. Съжалявам за което. Google нещо не го харесва. Знаете ли какво всъщност мога да направя? Когато изпратя допълнителния пример т.е. записа, ще ви изпратя и едни линкове към тези клипове, за да може да ги изгледате на спокойствие, защото явно от дългото представяне, когато пускам вече видеофайлове, компютъра ми насича, за да може да ги разгледате. Така, добре, имате ли други въпроси? Знам, че срещата продължи доста, бях я планирал за половин час, може би стана малко повече. Ако имате някакви други въпроси, сега е момента. Окей. Ами, не виждам други въпроси към този момент, така че
ще ориентираме срещата към завършък. Отново напомням, НФК 20 юни, края на месеца потенциално очакваме да отвори и Министерството на културата. С огромно удоволствие ще се радвам да си партнираме с вас, да изготвим проекти заедно и дай Боже да бъдат одобрени и да можем да създаваме подобен тип продукции и представяне на културното наследство, така че да впечатляваме посетителите, да представяме културното наследство не просто в България, а по целия свят. Така че благодаря на всички, които бяхте в тази среща, благодаря на всички, които ще гледат този запис и ще бъда на разположение за повече информация и за конкретни въпроси към всеки един от вас, след като получите този запис, след като получите контактите ми и примери. Всичко, което видяхте тук, ще бъде в един имейл като примери също. Така че, благодаря отново, лек ден на всички и надявам се да се видим на живо скоро. Довиждане!